Искаш да бъдеш част от нещо мащабно и значимо? Присъедини се към KBC Group във Варна. Центърът за споделени услуги е открит през лятото на 2019 година и работи по различни проекти. От финансови и административни до IT за банковите и застрахователни дружества от KBC Group. Една от водещите финансови институции в Европа с централа в Белгия. По-малко от две години по-късно, през 2021 и отново във Варна, KBC Group открива и специализиран център за дигитални технологии, който е фокусиран върху изпълнение на IT проекти и разработка на софтуерни и дигитални решения. Но кои сме ние всъщност? Две организации под един покрив в морската ни столица, където повече от 400 професионалисти с различен опит са намерили място за своя талант, професионални умения и мечти. Млади и енергични, те се развиват заедно, вървят напред и чертаят успеха и бъдещето на компанията. Има много неща, които ни свързват. Културата и ценностите на компанията, които припознаваме като свои. Многобройните проекти, които разширяват хоризонтите ни и оставят отпечатък върху финансовите решения, използвани от 12 милиона клиенти в цяла Европа. Постоянният стремеж да сме по-добри във всичко, което правим. Общите цели, каузи и моментите, прекарани заедно. Всички ние заедно допринасяме за напредъка в различни, но взаимно свързани бизнес направления. IT финанси и банкиране. Разработка на софтуерни решения. Quality Assurance. Управление на проекти и други. Тук всеки има възможност да се развива. Подкрепяме смяната на позиции и окуражаваме търсенето на нови предизвикателства. Инвестираме изключително много в разнообразни курсове и програми за обучение, квалификация и преквалификация. Иновациите и креативността заемат специално място във всичко, което правим. Винаги сме готови за нови идеи и предложения и се стремим да бъдем двигател на промяната. А двигател на нашия успех са хората ни и се стремим да им осигурим всичко необходимо, за да се чувстват добре, включително отличен пакет от социални придобивки, индивидуален подход към професионалното развитие и бонусна система, интензивно въвеждащо обучение, достатъчно време за почивка, много интересни събития и инициативи.